Да влезе Бекбеде. Потърсих не просто умен човек, а всепризнат ум, култ. Не просто нашенски култ, а световен човек, за да даде акъл. Какво да правим с проблема бедност и проблема липса на култура? Или по-скоро проблемът културата да бъде асимилирана от некултура? Аз, Мартин Карбовски, си позволих, правя каквото си искам. Позволих си тази волност, заведох френския и световен писател Фредерик Бекбеде не на нощен бар, не по жени, а в циганското гето в Максуда, в Варна, с един единствен въпрос към Бекбеде. Какво трябва да направим, мусю, за да решим циганския проблем? Нека така да го наречем общо. Циганския проблем. Бекбеде, европейски писател или френски писател е? О, ами, аз се изразявам на френски. Аз съм френски писател, но също така съм част от Европа и част от планетата Земя. Не вярвам в границите. Харесвам думата Weltliteratur, световна литература. Тази утопия, която Гьоте и Кундера обичат. Има нещо, което започва да слива културите. Няма ли да се изгуби чисто френското или чисто българското в глобалния свят? Да, напълно съм съгласен. Много е важно да се съпротивляваме и да защитим културите си. В противен случай ще имаме празни книги. Харесва ли му Европа в този вариант, който се прави в момента? Той е на какви политически позиции? Да. Аз бих искал да имаме нещо като Съединените щати на Европа. С еднаква валута. С възможност да пътуваме лесно навсякъде из Европа. Би било чудесно. Също както в Съединените американски щати, бих искал да има и Съединени европейски щати. Тази идея е на Виктор Юго. Няма ли риск да се получи Съветски съюз в Европа, отколкото да се получи United States в Европа? Не. Представим си една демократична Европа, само че по-обединена. Това е започнало да се случва. Много туристи идват във Варна, така че това ще се случи. Това ме изненадва, защото преди 10 години работих в писание Егоист и аз съм ви обявил за култ. Аз смятам, че Бекбеде в момента е застрашен от гетото, защото то не, няма да оцени Бекбеде. И аз се хващам за мисъл на Бекбеде отново. Кой е основният public enemy? Той е казал, най-лошият обществен враг е безделник. It's me, yeah. Аз го казах, да. Yes. В този смисъл хората, които идват и които правят гето, които не се интегрират, са огромен проблем на културата на Бекбеде, френската идея за свобода. Не те ли е страх от гетото? Не, имам много приятели, които са мюсюлмани, евреи, католици и повечето от тях са атеисти. Пия с тях и с тях обсъждаме много неща. В момента, понеже съм богат и известен, може би не живея в истинския свят. Хората са умерени, толерантни. Мисля, че арабските момичета са много привлекателни, модерни и умни. Не познавам някоя, която да ходи покрита, така че хората, които познавам, са доста съвременни. Затова нямам такъв страх от нашествието. Любопитен ли е за как живеят българите? Да, разбира се. Той вижда само хубавите момичета и хубавото питие тук. Разбира се. Любопитен ли е да се разходим из Варна? За мен ще бъде чест да му покажа кое е онова, което не ме прави либерал мене. Какво искаш да ми покажеш? Цигани ли искаш да ми покажеш? Добре, но нека отидем и да послушаме циганите как свирят и ядат хубава храна. Всъщност, не ти препоръчвам да ядеш в гетото. Ще отидем само за 15 минути, за да видиш нашето гето как изглежда. След това, гарантирам, отиваме на ресторант. Добре, що ми искате? Намираме се в циганския квартал във Варна. Казва, че във Франция има същия, така ли? Разбира се, да. Какво означава същия квартал? Във Франция е дори още по-лошо. Под магистралите живеят хора, които нямат домове. Те живеят на улицата.
Те французи ли са или са бежанци? Някои от тях са французи, защото са родени във Франция, а други са мигранти. Нека се разходим малко и си говорим. Искам да ти кажа, че понякога е рисковано да се разходиш на тия места и се надявах на твоята мъдрост да ми кажеш как да направим Европа от това, което виждаш. Ами аз нямам никаква мъдрост. Трябва да питаш политиците или някой, който работи в министерството или заема международен пост. Те нямат канализация, не ходят на училище. Не можем да ги накараме, между другото, да ходят на училище, а ние правим за тях благотворителност. И много французи дават пари на циганите, но няма промяна, не става по-добре. Предполагам, че проблемът е бедността. Бедността е ужасна навсякъде. А откъде идва бедността? Защото светът е нечестен, понеже няма социална справедливост, поради много причини. Защото държавите са различни. Не знам защо говорите с мен за това. Аз съм просто писател, който иска да търси красотата. Съжалявам, тук не е много красиво. Да, именно. Но от друга страна, тук хората са щастливи. Така ли мислиш, че са щастливи? Да, да, те са бедни, но щастливи. А, добре, ами това е супер. Да се върнем сега обратно. Какво стана, бате? Кой снима тебе? Снимаме тебе, ще да се познаеш един голям френски автор. Защото е много известен. Кой е известен? Е, това е другаря Бекбеде. Да, това е добра идея. Ако улицата беше по-хубава, може би щяха да са щастливи. Но кой трябва да плати за това? Ти. А, не аз. А ти трябва да платиш с твоите европейски пари, разбираш ли? Знаеш ли, това не е проблем само на България. Навсякъде по света го има. Това се снима и с нас. Не е само български проблем. Харесва ми, напомня ми филмите на Костурица. Да, да, това е като типичен филм на Костурица. Да, може би и някои от хората тук ще почнат да летят. Разочарован съм, мислех, че ще пеят. Пеят, но в момента е много горещо. Да, твърде е горещо, разбирам. Не знам защо, но винаги се чувствам неудобно, когато снимаме бедни хора. А защо? Защото все едно отиваме в зоопарк. Никого не го е грижа за тия хора. Само журналистите ги грижа понякога, разбираш ли? Да, да. Знаеш ли, ако направиш същото в предградията на Париж, ако снимаш гетата, където хората са много бедни, те хвърлят камъни по теб. Не харесват камерите. Ето, виждаш, това е нашия проект по екология, погледни. А също и културен проект. Какво мислиш? Мисля, че изглежда като съвременно изкуство. Съвременно изкуство? Да, виждал съм подобни скулптури в музея на модерното изкуство. Твоята философия е позитивизмът, разбираш ли? Аз се страхувам от това, шокиран съм. Разбираш ли, аз предпочитам Айфеловата кула, мястото с Айфеловата кула. Ако вземеш тази отвратителна купчина буклуци и я занесеш в Нью-Йорк, в музея на модерното изкуство, може да я продадеш за 10 милиона долара. Обичам моята Европа и умните й мъже. Но евроинтелектуалците и либерали истински не се интересуват от нашите проблеми, които предвиждам, че скоро ще станат и техни. Бекбеде не иска да чува и вижда нашите цигани. Представата му за тях е като филм на Костурица, а видът на истината го кара да иска да си ходи. Бекбеде е модел на цяла една Европа, която не иска да проумее проблема. Той не пожела да разбере, че дори неговата литература е застрашена от това да няма кой да може и да иска да я чете, ако някой не измисли решение на проблема бедност и некултурие. Бекбеде вярва в политиците, но не мисли за демографията. Бекбеде е на 53 и има едно дете.
Циганката, която ражда под моста край Айфеловата кула, е на 32 и има 7 деца. Тя, циганката, не знае, че любовта трае 3 години, защото любовта винаги е била и ще бъде поне 3 деца. Нищо повече или нищо по-малко му си обекбеде. Любовта, другари обекбеде, трае поне 3 деца. Всичко друго ще умре. Аз се извиних на Фредерик Бекбеде, който със сигурност не мога да нарека мой приятел, и го върнах в луксозните барове на Варна, където вече на мене не ми се пиеше. Всеки сноб би искал да пине с Бекбеде. Съвсем виновно и мило казано, аз съм разочарован. Разочарован съм от Европа, от бъдещето, от омразата или отричането. Но най-вече разочарован от безразличието, разочарован от безнадежието, в което ние всички не просто Бекбеде. Вие всички, точно вие оставяте своето бъдеще да расте. Да расте като плевел, без Господ и без смисъл. Днес вашето бъдеще е едно сладко циганче, но то ще порасте скоро, обещавам ви.